Разбира се, това не е държавно регулиране. Държавата знае за нея, но понеже е корумпирани са основни елементи от сигурността на държавата, тя не реагира. Но, накратко казано, в България печели мафиотската система, която стройно беше изградена за последните 30 години. Но, що се отнася до държавата като държава, социалната държава, която всички имаме, тя нищо не печели, дори не печели от производство на оръжие. Печели единствено работни места и работни заплати. Никой не иска да отговори на въпроса какви са приходите в държавата от производство и износ на оръжие за Украйна, което вече официално се осъществява от българската държава след изменението на закона, че ние официално ще помагаме, т.е. българите вече ще плащаме през данъци си производство на оръжие за Украйна и участваме в това производство. Аз мисля, че